Когато нищо интересно не се случва и скоро не си си купувал нещо ново, ако искаш да блеснеш и очите на всички да бъдат вперени в теб, потърси светлината от Ел Шиша с новото светещо чудо Блинг Блинг, невиждан клубен аксесуар. Нощен клуб ли казах? Нищо не свети по-яко в клуба от новите електронни наргилета на Ел Шиша. Е, може би само аз. Блинг Блинг, give me your light.